Въвлечен съм в проповядване и го правя по целия свят. И е изключително удоволствие. Имам разбиране за петкратния дар и знам, че съм призован за евангелизатор. Евангелизатори, пророци, пастори, учители и целият петкратен дар, всичко е с цел екипирането на светиите, с цел извършване на работата на служението. Така че аз не би трябвало да ви екипирам, за да можете да станете евангелизатори. Аз трябва да ви екипирам, за да станете вярващи, които вярват. И когато говорим за печелене на души, аз искам да населим небето и яда да остане празен. За това става въпрос. Но аз съм разтревожен повече за това, че хората гледат на мен като на някой, който печели души на себе си, не гледат по този начин. Това не трябва да бъде така. Защото Исус е този, който ни прави способни да ходим като Него. И ако ходим както Исус, всички ще спечелят небето. Всички ние имаме способността да ходим както Исус ходи. За мен е пократително. Всъщност за мен не е странно да кажа благодаря и да получа уважение. Знам как да получавам уважение, но на първо място аз искам да получа чест от Бога. Аз живея живота си със съзнанието, че всеки един ден е възможност да изявя Него. А цялото творение очаква ти да изявиш баща си. Навсякъде, където отивам, го казвам, че проявлението, за което целият свят вика, ние много често не го разпознаваме този вик. Защото той идва под формата на махни се от мен. Това е вика. Когато говоря с някой на летището и те ми кажат, махай се от тук. О, човече, ти викаш. Аз по този начин го викам. Ние го възприемаме като отхвърляне, но аз не го виждам така. Аз вярвам, че отхвърлянето е демонично. Вярвам, че дявол е единственият, който е отхвърлен. Точка по въпроса. Вярвам, че той е отрязан, той е съхнала пръчка, няма надежда за него и той иска да пресъздаде начина си на мислене в теб и да те накара ти да си мисли, че си отхвърлен. Ако осъзнаеш, че си възлюбен и Бог те е приел и ти е дал приемане, няма никой на планетата, който да може да ти вземе това, което всъщност не са ти дали. Аз не мога да бъда отхвърлен. Вие не можете да ме отхвърлите. Аз ви обичам, а любовта никога не отпада. Аз не ви обичам, за да ме обичате обратно, защото това се проваля. Ако ви обичам по този начин, това означава, че аз искам да взема само неща от вас. Обаче Исус не ви обича така. Хайде, обичаш ли ме? Бог не казва, аз ви обичам, сега го кажете. Но ние растем по този начин. Така сме научени. Приятели с приятелки, обичаш ли ме? Хайде, аз ти казах, че те обичам. Целият ни живот е бил себичен. Това е демонична стратегия, целяща да те обърка в сферата на любовта. Защо християните даваме? Защото обичаме. Човече, вървя си пред летището и виждам хигиенистите, които никой не забелязва. Много ми харесва това. Те чистят в тоалетните. Аз отивам при тях и казвам, човече, просто искам да те благословя. Какво? Бог толкова много те обича, вие хора вършите толкова добра работа. Много ви благодаря. Исус е влюбен във вас. О, ама ние сме в тоалетната, бе, човек. Звучи шантово, ама никой не ги забелязва. Идете в някой мол, никой не ги забелязва хигиенистите. Никой. Бог обаче ги вижда. Хайде, бе. Бог вижда всичко. Мотивите ни не могат да бъдат. Абе, какво можем да вземем? Мотивите ни трябва да бъдат Бог толкова възлюби света, че даде. Удивително е. Много ми харесва. Това е възможно за цял живот. Сега знам, че ще се развълнувам, затова искам да знаете, че не съм ядосан на който да било. Просто съм уморен да гледам как дяволът тъпче тялото Христово. Сърцето ми се съсипва, защото ние не трябва да го слушаме него. Моите овце слушат гласа ми и чужденец няма да слушат. Ние не би трябвало да следваме дяволския глас. Не би трябвало да познаваме гласа на овчарени. Не би трябвало да идваме тук, за да се нахраним. Ние би трябвало постоянно да се храним и да сме в общение със Святия Дух. Той иска да ни храни. Ние трябва постоянно да сме в общение със Святия Дух.
Така че без значение къде се намираме, да сме добре нахранени. Ние трябва правилно да отделяме Словото на истината. Ние трябва да знаем истината относно доктрините. Изобщо не би трябвало да сме объркани. Трябва да сме наистина внимателни, защото се намираме в дни и сезон, в час, в който има хора, които правят чудеса, но те са извратени, изкривяват нещата. Нека не бъдем такива. Аз планирам да изкарам това нещо от сърцата ви. Обичам ви с цялото си сърце, но нямам време за това. Твърдата Божия основа все още стои. Бог знае кои са Негови. Слушайте, Библията ни казва, че един ден ще застанем пред Господа и не всеки, който казва Господи, Господи, ще влезе в Царството. Те ще кажат, айде, ние направихме всички тези неща, а той ще им каже, знаете ли какво? Никога не съм ви познавал. Има разлика между това да кажеш, че познаваш Бог и да бъдеш познат от Бога. Това е взаимоотношение, интимност, приятелство. Аз не извършвам служение, аз живея като Исус. Аз не извършвам някакво служение. Аз съм влюбен в Бога. Хората казват, ти си уличен евангелизатор на пълно работно време. Не, аз съм християнин на пълно работно време. През цялото време, където да отида, хората биват докоснати и по този начин ще продължава. Няма да спре. Константно. Аз или съм на пълни обороти, или спя. Жена ми казва, че имам две скорости. Висока и изключена. Хората казват, да, ама моят характер не е такъв. Не. Твоя характер, твоята личност е изградена въз основа на живота на Исус. Знаете ли, че Исус е толкова удивителен, той вършеше добро и изцеляваше всички, така че не само да изцелиш всички, трябва да вършиш добро. Не, ти си легалист. Не, аз съм влюбен. Това не е легализъм. Думите на Исус ще са тук за винаги. Хората не могат да ги заличат. Понякога хората казват, да, ама това беше Стария завет. Абе, какво си мислехте? Думите на Исус са Стар завет ли? Човече! Не можем да си позволим да вземем лицето на Исус и да го окаляме малко и да кажем, ето виж, това е моят цар. Направих чудо. Аз съм влюбен в Бога. И не е нужно да стоим трепейки пред Него един ден и да се страхуваме. Можем да стоим пред Него сега. Вижте, без значение дали съм пред милиони хора в Африка на евангелизация с Рейхард и екипа му, или съм в самолета до един човек, аз стоя пред един, всеки ден, и така аз живея живота си. Всеки ден. И това е нормално. Това е нормално християнство. Това е нормалният християнски живот. Аз живея Словото. Аз го поглъщам. Аз живея в него. През целия си живот за 34 години не можех дори да чета. Не знаех как да прочита една книга. Четях и след това забравих всичко, което съм прочел. Нищо не можех да запомня. Бях, защо да чета, като не мога да го запомня? Защо да чета? Ето защо преписвах отговорите в училище. И дилемата в тялото Христово е, че хората отиват на разни места, слушат Слово, записват това, което пастор им казва, но пасторът ти не е този, който трябва да те държи нахранен. Не, това е работата на пастора ти. Святия Дух прави взаимоотношението възможно, така че когато отидеш през Словото, Той го осветява и го прави живот в теб, и Той е с теб през всичките ти дни. Словото е светилник на нозете ти и навсякъде, където отидеш, Бог иска да те насърчава, защото истината е вътре в теб. И не можеш да си позволиш да си тръгнеш от истината. Просто не можеш. Слушайте, аз не омаловажавам чудесата и пророчествата. Аз ги правя тези неща през цялото време. Не защото аз ги правя, но защото станах такъв. Аз не правя неща, за да угодя на Бога. Аз правя неща, защото вече съм такъв. Аз съм такъв. Новия завет е за това да си праведен пред Бога. И бидейки праведен пред Бога, аз върша неща. Вършенето е страничен продукт от това да имаш взаимоотношение с Бога. Чудесата проистичат от синовството. Пророчеството е страничен продукт от синовството. Но главното нещо е, че Бог е мой баща. Аз съм син. И съм точно като баща ми. Защото както мислиш в сърцето си, такъв си ти. Не можем да си позволим да мислим нещо по-различно от това. Има хора, които са против харизматичното движение. Има хора, които са против хора, които ходят в чудеса. Какъв огромен камък за препълване това. Пред това движение, което е срещу харизматичното движение. Събират греха и чудесата и го наричат нормално християнство. Хайде бе, това не е нормално, а е демонично. Ами ако ние живеем в святото, както той е свят. Понякога ние говорим за святост и се започва, ето го, знаех, че ще говорим по някое време за това. Не, Петър се отрече от Исус. Той го направи. Постоянно чувам хора, които ми казват, човек, аз съм като Петър. Кой е по-точно? Ти си като Петър преди да се спаси,
Това не е правилният тип човек. Не е този. Не бъди като него, защото ти си новороден. Ако не си, трябва да бъдеш. Новорождението е много основно, за да можеш да отключиш потенциала си. Това е началото. Това е когато Божия дух дойде вътре в теб. Бам! Ставаш един дух с него. Всъщност ставаш плът от неговата плът и кост от неговата кост. Това е невероятно. Един дух. Плът от неговата плът и кост от неговата кост. А ако ума ви се обучи в това, което Бог казва за вас и разберете какъв ум имате и поставите ума си на горните неща, а не на долните, целият ви живот ще се промени. Мисленето ви ще се промени. Никога повече няма да мислите като някой, който имитира, защото да мислите по този начин е да мислите като дявола. Защото Петър, към който хората казваха, че могат да отнесат себе си, е този, който беше с Исус. Много пъти това дава на хората разрешение или причина да бъдат малко загубени и малко намерени. Малко вярващи и малко невярващи. Или си изгубен, или си намерен. Или си сляп, или виждаш. Или си мъртъв, или си жив. Няма средно положение. Няма сива зона тук. Всеки може да ходи в пълнотата на Бога, на всеки му е бил даден същия Святи Дух, който възкреси Исус от мъртвите. Същият Святи Дух, който възкреси Исус от мъртвите, е в мен. Той е и в теб. Това е възможно за цял живот. Ние сме в последната обиколка. Трябва да тичаме. Не е маратон и не е спринт. Това е състезание. А благодатта те прави способен да тичаш в състезанието. Благодатта не е разрешение да правя каквото си искам, благодатта е способността да ходя като Исус. А Исус никога не се опитва да греши и да му се размине. Някои от вас са... Човече, мисля, че това е удивително. Живея с чиста съвест. Бях наркоман и атеист, бях много огорчен и ядосен и цял живот наранявах хора. Исус ме освободи от мен самия. Евангелието те освобождава от теб самия. Представете си, ако те освободи от тебе си. Ако аз съм свободен от себе си, съм свободен и от вас и няма нищо, което вие да можете да ми направите, за да ме нараните. Обичам ви. Вече 10 години съм в това. 10 години от как съм новороден. 10 години съм запален. 10 години. Хората ми казват, ще те видим къде ще си след 10 години. Ето ме къде съм. Аз тичам и горя. Никой не може да спре това. Слушайте, не съм изпитвал вина, срам или осъждение за 10 години, дори и през един ден от тях. Не са мои. Понякога това е толкова чуждо на тялото Христово. Говоря с хора и те ми казват, човече, чувствам се зле. Не става въпрос за чувствата ти. Какво искаш да кажеш? Светската мъдрост е плътска и демонична. Тя е земна, плътска, животинска и бесовска. Пълна е с търсене на своето и завист. Всяко лошо нещо е там. Не някои лоши неща, а всички лоши неща са там. Така че чувствата са много измамливи. Не става въпрос за чувствата ти, а за вяра. Праведният ще живее чрез вяра. Хората винаги ме питат, Тот, как така си толкова смел? Защо си толкова смел? Аз бях толкова смел за дявола и не знаех нищо друго. Вижте, цял живот бях роб на греха и на идея си нямах, че съм окован от греха. И когато се новородих, Исус не каза, ти имаш малко тъмнина. В Ефесяни 5 се казва, вие бяхте тъмнина. Това не е малко тъмнина. Не е тази малка моя светлина. Това изобщо не е вярно. Ти не си малка светлина, ти си светлината на света. Християните са като тези лампи за насекоми. Като тази ярка синя лампа, която насекомите не познават и са привлечени от нея. Не знаят какво е това и една от тях се хваща, а друга преминава през мрежата. Трябва да преминат през препятствия, за да стигнат до центъра. И те продължават да идват и ако ти разбереш кой си, кой живее в теб, кой е баща ти и силата на Евангелието, наричам я вътрешно заякване. Да заякнеш във вътрешния си човек. Да разбереш кой си. Така че където да отидеш и тъмнината е наоколо, да блестиш още по-ярко. Колкото по-тъмно е, толкова по-ярко блестим. Освен ако не сме някакви мижеви християни, което обаче е на закона в царството. Човече, това е красиво. Бях изгубен и след това бях намерен. И всички ми казваха, ти си от качалка. Да. Намерих, че в Библията се казва, че ако съм отишъл до крайност, то е заради него. Но ако умерено мъдрувам, то е заради вас. Но някои хора ми казват, Тот, нямаш ли връзка с мозъка. Казвам, не, нямам връзка с твоя.
Евангелието е забавно, но е и много сериозно. Сериозната част е, че аз вече не трябва да мисля като дявола. Нито пък да действам като дявола. Имаме харизматично движение и това е невероятно, защото аз така дойдох. И след това имаме друга част от движението на църквата, която е срещу това. Имаме хора, които се движат в чудеса, но казват, че благодата е право да живеем небрежно и преодолее го човек. Наричат ме легалист. Аз не съм легалист. Аз съм влюбен. Чуйте, аз стоя пред Бога всеки ден и се покланя на моя цар. Всеки ден. И аз нямам никакво осъждение. Аз съм свободен от осъждение, защото когато дойдох в това, аз 100% вярвах, че всичко е завършено. Всичко е толкова завършено, че аз вярвам, че Бог ме е направил праведен пред Него. Аз съм добре пред Създателя. Изправен съм пред Бога. Всеки ден живея правилно пред Бога. Когато аз дойдох, преследвах праведност във всичко, което съм. Никога не съм търсил нищо по-различно от това, откакто съм спасен. Това са 10 години в преследване на праведността. Във всичко, което съм. Нека поговоря за Петър. Исус казва, според хората, кой съм аз? Някои казват това, други казват онова. Много хора казват доста неща. Да, но вие какво казвате? А той, ти си Христос. О, благословен да си, Симоне. Това е прекрасно. Плът и кръв не са ти открили това. Ти не си стигнал до това сам. Това е невероятно. Баща ми ти го казва това. И ето какво. Върху тази скала ще съгради моята църква и портите на ада няма да я надделеят. Слушайте. Понякога ние гледаме порти тук и порти там. А аз вярвам на 100%, че Исус говореше, че ума, начина на мислене на Петър, беше като порта на ада. Здравата Божия основа. Петър не можеше да има пълно откровение, защото Святия Дух не беше излян. Той имаше проблясъци, така да се каже. 2 стиха по-късно той каза на Исус. Всъщност Исус каза, между другото ще ме хванат. Сега Петър, те имаха сериозна връзка помежду си. Това е човекът, при който Исус отива, те са в лодката и той им казва, хайде да отидем за риба. Петър му казва, цяла нощ бях на риба, човече. С това си изкарвам хляба, цял живот. Обучен рибар съм, аз съм професионалист. Няма риба. Просто изкара лодята. О, добре. Излезат, хвърлят мрежите. Петър. О, това е добрината на Бога. Иди си от мен, Господи, защото съм грешен човек. А Исус стои с него. Всъщност той му каза, ела с мен. Така че Исус е най-доброто нещо, което може да се случи по време на опресия. Опресия. 400 години без слово. Йоан Кръстител е първия, прави направете пътеките за Господа. Но той не е истинската светлина, той е свидетел за нея. Исус е светлината на света. В него бе светлината за всички хора. Така че Исус излиза на сцената и Петър казва, ти си най-доброто нещо, което ми се е случвало. Животът е прекрасен. Представете си само да се движите с Господ. Това е доста невероятно. Навсякъде, където отидете, слепи започват да виждат, куци прохождат, мъртви възкръсват. Това е прекрасно. Исус казва това. Хей, между другото, скоро ще умра. А Петър, това никога няма да ти се случи. И се заделя с Господа. Не е добре. Но по-лошо от това, което получава в отговор. Махни се зад мен, Сатана. Чакай, уоу. Аз тук що чух от Бога, помниш ли? Знам. Махни се зад мен, Сатана. Умът ти е пълен с човешките, а не с Божите неща. Мислиш като човек. Така че когато ние казваме, аз съм просто човек и се дърпаме, казваме, аз съм само демоничен, махни се. Но ни изглежда окей да го кажем това, защото има път, който се вижда прав в очите на човека, но води в разрушение. Има един тясен път, който води в живот. Мнозина са призвани, но малцина избрани. Широкият път не само е този, който хиндуистите и мюсюлманите и всички извън църквата следват. Широкият път е в църквата, човече. Така е, мнозина са призовани, но малцина избрани.
Как устояваш на дявола? Като се биеш с него? Абсолютно не. Като се предадеш на Бога. Да се предадеш на Бога означава, че всичко, което Бог казва, се изпълнява и точка. Всички други мнения нямат смисъл. Няма значение. Да, ама аз така говоря с хора постоянно и те ми казват, знам какво се казва, но чувствам, че изгубиме човек. Свършен си. Край. Нямам време за такива неща. Слушам, но никъде не отиваме. Изключвам се тогава. Защото съм носител на истината. И аз правилно разпознавам словото на истината. И не съм в незнание относно схемите на дявола. Много съм наясно. Аз съм влюбен в Исус и няма да компрометирам Евангелието за който да било. Никога, за който да било. Никога. Време е да се изправим и да бъдем чистата, без петно, невинна невяста на Христос. Знаете ли какво се казва в Откровение? Невястата се е приготвила. Трябва да се приготвиш за младоженеца. Човече, това е прекрасно място, на което можеш да бъдеш. Без петно, без бръчка. О, да! Исус идва за невяста, която е без петно, без бръчка. Ние сме тези, които трябва да махнем бръчките, като вярваме в истината и общуваме с Бога. Като установим истината в сърцето си, в душите си. Бог иска и трите части на човека да бъдат спасени. Дух, душа и тяло. Трябва да разберем това, защото душите ни се нуждаят от спасение. Нашия ум, нашия мозък, нашия ум, нашата воля, нашите емоции трябва да мислим с ума на Христос. Умолявам ви, братия мои, да представите телата си в жертва жива, свята и приемлива пред Бога, което е вашето единствено разумно и приемливо служение. Бог иска всичко в нас, от главата до петите, да му представим като жива жертва, която доброволно казва, аз участвам. Всичко, което Бог иска, да сложиш всичко под средата на масата и да кажеш, това е. Участвам. И когато живота стане тежък, ти не се дърпаш. На колене търсиш Отец, покланяш се на Исус и казваш, татко, Словото ми казва това и аз ще го изпълня всичко, което съм. Хората казват, че не е възможно, но с теб всичко е възможно. Ти си казал, че всичко е възможно за този, който вярва. Аз съм вярващ, който вярва. Обучи ме в праведност, така че постоянно да смазвам ада. Това е. Това е бомбата. Човече, ако направиш това, няма да искаш да опитваш разни неща, защото ако опиташ, че Господ е добър, няма да искаш да ядеш нещо, което е безвкусно. Гонението не би трябвало да дойде само поради чудесата. Всъщност ти можеш да правиш чудеса и да не бъдеш преследван, защото хората искат да бъдат изцелявани. Но можеш да вършиш чудеса и след това да вярваш, че можеш да ходиш правилно с Бога и да бъдеш гонен до смърт. Защо? Защото се казва в Евангелието, благословени са тези. Харесвам блаженствата, харесвам и да стоя там. Добре ли сте, хора? Защото аз съм влюбен в Исус, но ще експлодирам след малко. Той ме обича и аз съм обладан от това. Не разбирате, цял живот съм живял без да разбирам, че баща ми ме обича. И всеки ден аз се събуждам, а той ме обича. Миналата вечер спах само 3 часа. Не се оплаквам. Бог ме държа буден цяла вечер. Той го направи. Показваше ми картини, хора, с които ще се срещна в близкото бъдеще. Показваше ми хора в ресторанти, на разни места. Сега не мога да си спомня лицата им, но цяла вечер седях с отворени очи и бях, мале, ти си невероятен. И този, и този, и този, и този. Иска ми се да ви кажа, че знам имената на всички тях, но не е така, но аз ще ги срещна. Бог ми шепнеше и споделяше любовта си към мен. Аз съм влюбен в Бога. Той е влюбен в мен. Той ме познава. Това е привилегия. Не може да си позволим да стоим пред Него и да му кажем, знаеш ли какво? Не направих ли всички тези неща, Боже? Хайде, знаменията и чудесата, които направих, не бяха ли Твоето одобрение върху живота ми? Хайде, Боже, не изгоних ли демоните в Твоето име? Това не беше ли достатъчно? И Бог казва, махни се от мен. Никога не съм те познавал. Ти, който допусна беззаконие в сърцето си. Ти, който практикуваше беззаконие. Казваме, че това е легализъм. Не. Предпочитам да ви предупредя сега, отколкото да срещнете това по-късно. Това е добро. Някои от вас хора не ми се усмихват. Преодолейте себе си. Ще си добре.
Бог ще ти го открие, защото е добър. Той те обича. Човече, знаеш ли, че имам една маргаритка и всеки ден той ме обича, той ме обича. Той ме обича, той ме обича. Той ме обича, той ме обича. Той ме обича. И оставям последното листо, защото той никога не се променя. Целият си християнски живот съм живял с неговата любов. Никога не съм бил отделен от нея. Живял съм в нея. И тъкмо сега започвам да го познавам. И колкото повече го познавам, толкова повече осъзнавам, че не го познавам и имам нужда да го познавам повече. Виждам, че Павел казва в Библията: "О, да мога да те позная." И е луда работа, защото всички хора той наистина го познаваше. Той беше обучаван лично от Исус в пустинята в Арабия. Той беше обучаван лично от Исус. О, да мога да те познавам. Има едно място на познаване на Бог, което е толкова интимно и толкова красиво. Това е такова взаимоотношение на любов между баща и син. Това е единственото място, на което да си. Да познаваш любовта на Бога е да бъдеш изпълнен с пълнотата на Бога. Да познаваш любовта на Бога, която е в Христос. Исус е да бъдеш изпълнен с любовта на Бог. И Бог иска да ни изпълни със своята пълнота, но това започва и завършва с любовта на Бога. Защото да живее е Христос, а да умра е придобивка. Аз никога няма да умра. Никога. Един ден аз просто ще отида там. Но тук аз ще се наслаждавам на Бога и когато е страшно, когато е тъмно и когато е гневен и когато е ядосан, когато е наистина... Може да усетиш тъмнината, а на мен това не ми се случва. При мен не е така. Някой казва, може да усетиш, че наистина е тъмно тук. Това е защита. Не трябва да е по този начин, хора. Колкото по-тъмно е, толкова по-ярко блестим. Никога не е кой включи тъмнината. А кой включи светлината? Кой запали лампата? Все още ли сте с мен? И едно свидетелство искам да ви споделя. Ще се впусна в нещо. Намеря го в Библията, невероятно е. Толкова добро. Открих, че моята Библия ми казва, че аз трябва да бъда обучен в праведност. Всъщност всички стихове са боговдъхновени и са полезни за наставление, насърчение, усъвършенстване, изобличение и обучение в правдата. Всички стихове са полезни за обучение в правдата. Бог казва, първо търсете Божието царство и Неговата праведност и всичко останало ще ви се прибави. Без праведност нямаш правилно стоене и постоянно се опитваш да правиш, за да бъдеш. Ще бъдеш осъден и ще живееш в Новия завет със старозаветна реалност. Осъждението е от ада. Няма осъждение сега. Няма никакво осъждение за тези, които са в Христос Исус, които не живеят по плътта, по дух. Ние можем да живеем като духа ни доминира до там, че плътта ни да млъкне и да слуша. Не си 50 на 50. Не. Плътски ум е враждебен на Бога. Всяко място, което духа не обитава, е враждебно на Бога. И можеш и стихове да си намериш и пак да е противно на Бога. Не можеш да си позволиш да дадеш разрешение на плътта си, вместо да я разпънеш. Но можеш да разпънеш плътта си, само ако си в изправност с Бога. Трябва да си в изправност с Бога, за да може всички закони, всички пророци, те бяха до Йоан Кръстител. Йоан Кръстител кръсти Исус. Исус излезе от водата, той имаше праведност, но само за себе си. След това той ходеше в чудотворното и то беше в изобилие. Казва се, че всички книги по целия свят не могат да съберат това, което той извърши. Книгите. И ние можем да живеем по този начин. И ние можем да живеем по този начин. Исус беше разпнат не само за да може ние да отидем на небето. Знам, че го знаете това. Исус беше разпнат. Той беше разпнат за моите грехове. Това беше един от ударите. Събори дявола.
Вторият удар го довърши. Той беше раснат за моите грехове, но възкръсна за моето оправдание. И възкръсна за моето оправдание означава, че сега все едно никога не съм съгрешал. Той беше раснат за моите грехове. Всичко, което се изискваше от закона, беше приковано с него на дървото. Беше измито на кръста. Той не умря само за мен, той умря вместо мен. Всичко, което беше срещу мен, всичко, което ми се искаше да не бях извършил, беше приковано с него на това дърво. И когато той умря, той слезе. 3 дни по-късно той се възкачи. Когато той излезе и камъка беше отвален, Исус беше извършил нещо. Вижте, дявола си мислеше, че когато го разпна, когато го убие, ще спечели. Видя един като него в Еденската градина и открадна ключовете от него. Всъщност не ги открадна, а го измами, за да се съгласи. И взе ключовете от човешкия род. Човешкият род загуби властта си, но не само властта. Аз не искам царството само за да имам власт. Търся царството, защото Божието царство не е ядене и пиене, а правда, мир и радост в Святия Дух. Така че в царството е Святия Дух. А Святия Дух е единственият, който разкрива реалността на това, което ни е било дадено. А това, което ни е било дадено, е правилно стояне с Бога. И ако го видите това, ще паднете в първата и втората заповед. Извинете ме, микрофона ми падна. Заради растите. Ако видите това, всичко зависи върху това. Има 2 закона, в които можете да ходите до края на живота си и всичко намира своето изпълнение в тях. Да обичам Бога с всичко, което съм, със сърце, душа, сила и ум. Всичко в мен обича Бог, от главата до петите. Когато дойдеш при Исус, ти не само го кани в сърцето си, Той ти дава ново сърце и новото сърце е предразположено да го познава. Вижте, би било много лошо за вас, ако дойдете при Исус, поканите го в сърцето си, но задържите живота си. Ето защо Библията не казва: хайде хора, отречете се от дявола, вземете кръста си и го следвайте. Казва се: отречете се от себе си, вдигнете кръста си и го следвайте. Но ти никога не можеш да се пребориш с плътта си, трябва да се предадеш на царя. Когато си в изправност с Бог, ти си влюбен в Него с всяка част от теб, от върха на главата до ногтите на краката. И красивото нещо е, Исус ти казва: благословени са тези, които са бедни духом. Какво означава това? Това означава, че всичко вътре в мен копнее за теб. Всичко в мен копнее за теб. Бедните духом, защото тяхно е небесното царство. Всичко в мен копнее за теб и царството не е ядене и пиене, но праведност, мир и радост. Така че когато аз копнея за теб и всичко в мен копнее за теб, сърцето и плътта ми викат. Когато всичко в мене копнее за теб, това може да бъде задоволено само с интензивно, силно взаимоотношение с Святия Дух, който е този, който разкрива цялата истина. Казва се, че няма нужда някой да ви учи, но все пак Библията ни казва, че се нуждаем от учители, защото това е един от даровете в петкратния дар. Но се казва: нямате нужда да ви учи някой, защото помазанието, 1 Йоан 2:27, вие имате помазанието, което ви учи на всичко, което е истина. То е твоя залог за истина. То е твоята връзка с истината. Исус е пътя, истината и живота. Никой не отива при Отеца, освен чрез Него. Вечен живот е да изградиш интимност с Отец, чрез Святия Дух, поради кръвта на Исус. Прекрасно е. И ние можем да се включим в това взаимоотношение. Бог знае всичко за всички, които застават пред теб. Всичко за всички. Открих, че не трябва да казвам: татко, ами какво за този? Окей, просто трябва да се включа. И Бог знае всичко за теб. И Той не сочи лошите неща. Ако видите реалността на това колко голяма е любовта на Бог към вас, Той има повече мисли за мен, отколкото песечинките на пясъка по целия свят. И всяка една мисъл е за мое добро. Ако се включи в 5 от тези мисли, това ще преобрази живота ми. Лично за теб. Ако ти откриеш 5 от мислите, които Бог мисли за теб, и им повярваш, това ще ви промени завинаги. Ами ако откриете 10, ами 20, ами 100, ами ако прекарате целия си живот в Словото и ако вярвате всичко, което сте прочели, ами ако дяволът ти прошепне нещо и разпознаеш, че това е чуждия глас, този, който ти е заповядал да не слушаш, ти си овца. Слушаш гласа на овчаря си. Гласа на чужите биват разобличени, когато истината влезе. Ето тук. Вижте, аз вярвам, че не трябва да гледам лъжите. Трябва да вкарам толкова истина в себе си,
че тя да унищожи всяка една лъжа. Обстрелваш ги от всеки ъгъл. И изведнъж и понякога, когато заспиш през нощта, в дълбок сън, когато се отпуснеш на леглото си, Господ запечатва инструкции от деня, защото може би си бил прекалено умен, за да ги разгадаеш през деня. Така че, когато спя през нощта, Святия Дух ми говори. И се събуждаш и казваш: човече, това беше прекрасно. Не го помниш, но то е запечатано там. И изведнъж навсякъде, където ходиш, ти си дърво на праведност и праведността ражда плодове на святост. Дървото на праведност дава плодове на святост. И познайте какво не трябва да правя. Не трябва да се опитвам да продам плодовете си. Просто позволявам на хората да си вземат. Вижте, това наистина работи, когато си около хора, които не вярват. И аз не говоря само за невярващи хора, а и за такива, които ходят на църква, но не вярват. Това вълнува душата ми, човече. Защо? Защото не ме притеснява какво те не вярват. Вижте, понякога проблема е, че всъщност винаги е така. Хората, които не вярват, правят всичко по силите си, за да изкарат навън този, който вярва, за да може да се чувства добре със себе си. Но ако ти посмееш да не мърдаш, да задържиш позицията си, и това започне с изправност с Бога, да вярваш на 100%. Слушайте, когато аз дойдох при Исус преди 22 години, като наркоман, израснах в масонски дом, бях отгледан от масони. Излезнах оттам, всички се побъркват, когато ми каже това. Човече, ние сме станали като откриватели на това, какво може да не е наред. Ами какво, ако аз просто вярвам? Знаете ли какво съм чувал? Не всеки го вярва това. Това е срам. Ако аз не вярвам в завършеното дело, аз излизам от правото на обстояние с Бога. Аз съм в изправност с Бога. Кой може да ми го отнеме това? Израснах в масонски дом, бях отгледан там, разруших всичко, зависимост от наркотици на 12 години. След това се присъединих към военните. Да, бях морски пехотинец. Минах подготвителния лагер и се справих много добре. След това си помислих: не искам да съм тук, и ето защо избягах. Прибрах се вкъщи, откарнах доста пари и се отправих на запад. След това ме хванаха, защото не можеш да бягаш прекалено дълго, ще се намерят. Така че ме хванаха, тикнаха ме в затвора. Екстрадираха ме в другия край на Америка и ме сложиха в карцер. Нямам християни в семейството си, всъщност нямах никой. Знаете ли, наистина ме натъжава цял живот, никой не ми каза за Исус. Представете си, изживявам живота си тук в Америка и никой не ми каза колко невероятен Исус. Никой. Хората ми казваха: по-добре се промени, защото иначе отидеш в ада. Имаше истина в това, но им казвах: хора, вие сте лицемери. По-добре ми се махайте от главата. И можеше и да понабия някои християни, ако се бяха осмелили да дойдат и да говорят с мен. Но ако осъзнаеха, че живота им не им принадлежи, нямаше да се страхуват да дойдат при мен. Добре, аз се променям всеки ден, защото отивам при най-страшните хора и им казвам: човек, обичам те. Бях в Нова Зеландия преди време. Там има маори. Големи здравиняци са. Видях един от тях на бензиностанцията. Тък му излизаше от работа и гледаше така. Знаете ли какво направих? Казах му: бро, какво? Казах: човече, Исус те обича толкова много. А той: благодаря ти, братле. От какво толкова много се страхуваме, хора? Ходя с тези обувки по терминалите. Прекрасно е. Много ми харесват. С пръсти на краката са. Като ръкавици за крака. Усещането е много приятно. Все едно си бос. Много неочаквани срещи съм имал заради тези обувки. С всякакви хора. Добре, съжалявам. Благодаря. Помислих си, че ангел ме е пипнал пръста. Ама това бил Джеймс. Отивам на терминала на летището и те винаги ме питат: защо си тук? Тук съм, за да проповядвам Евангелието. Тук съм, за да донеса Исус във вашата държава. Не се шегувам. Много ми харесва това.
С Дарън Уилсън. И снимаме Баща на светлината. Казах на Дарън: човек, слушай, трябва да ми направиш услуга. Позволи ми да отида сам. Защото там имаше евреи. Исках да поговоря с тях за моя цар. Той каза: какво имаш предвид? Трябва да минем през терминала. Аз му казах: няма проблем, ще ви чакам от другата страна. Вие вземете този ръкав, аз ще взема другия. Така че отидах при тях и им казах: хей, как сте? Окей, питаме защо си тук. Казах им: ще снимаме филм за Исус. И ще е прекрасно. Много хора ще бъдат спасени. Много хора ще бъдат изцелени и ще има чудеса и всичко това ще е страхотно. Много мюсюлмани ще бъдат изцелени, ще е добре. Така че има ли нещо, за което искате да се помоля? Господине, кой си ти? Аз съм християнин. Аз съм евреин. Казах: страхотно. Обичам ви, хора. Вие сте невероятни. Ние се молим за вас. Благодаря. Ние се молим за мира там. Ние се молим. Би трябвало да се включим в молитвата за мира. Казах: но аз нося мир. Може ли да се моля за теб? Моля, преминете. Много бързо излезнах. Когато говорих с Дарън, той каза: човече, това беше бързо. Добре, преминахме през процедурите и излизаме навън. Сега излезахме вън и всичкото оборудване и камерите трябваше да се пренесат, така че аз им казах: аз отивам на тази страна, вие на онази и ще се срещнем вънка. А той ми каза: ами ще мине време, защото трябва да сканират оборудването и така нататък. Казах: окей. И отивам при металния детектор и аз имам златно сърце. Честно казано, винаги ме проверяват. Проверят ми растите, сканират ме и това ми дава повече време да им кажа за Исус. Не гледам на това все едно ме задържат. Това не е задържане. Понякога ние бързаме, но всъщност не отиваме никъде. Хората са от значение. Хората ще отидат в ада. Не те ли е грижа? Хайде, не това е евангелизма, човече. Ти се спаси, за да се махнеш от хората ли? Молиш ли се на Исус да те спаси от тук, защото ограбването не е спасителна мисия, а вземане за сватбен ден? Исус победи света. Бъдете сигурни, когато дойдат изпитанията. Той победи света, човече. Понякога ние ставаме толкова победени от живота, че започваме да си чакаме почивката. Ами ако твоята почивка е кръста? Ами ако ние не разбираме кръста и завършеното дело и вместо да живеем в това, ние живеем стремейки се към него. Не трябва да живеем стремейки се към това, а да живеем в него. Би трябвало да живеем в него. Когато живееш в него, ти го носиш. Когато се стремиш към него, те е страх. Страх те е от живота, страх те е от изпитанията и скърбите. Бягаш от изпитанията. Бягаш от трудните неща. Ако срещнеш някои трудности и кажеш: човече, защо винаги на мен се случва? И дявола го чува това. След това отиваме да спим и си прегръщаме възглавницата. Тя е нашия Бог. Благодаря ти, Боже, че днес свърши. Надявам се утре да не е като днес. Но проблемът е, че трябва да оставиш твоя Бог възглавница на сутринта, така че спираш алармата няколко пъти. Отиваш на огледалото. Човече, не трябва да започваш деня си така. Хората казват: събудих се от крилата страна на леглото. Това пък какво е? На какво легло спиш, човек? Ако всичко се върти около теб, всеки ден ще се събуждаш така. Ще чакаш голямата си почивка, ще чакаш твоето време, без да осъзнаваш, че сега е времето. Сега е времето. Сега. Днес. Сега. Точно сега. Има ли си мисли, които ти казват: абе, тогава беше времето, но сега е сега. Ами утре, когато стигнем утре, ще е сега. Всяка секунда, всеки ден. Не би трябвало да изкупуваме времето, защото дните са лоши. Трябва да изкупуваме благовремието, защото дните са лоши. Трябва да живеем във времето. Трябва да изкупуваме времето, защото дните са лоши. Трябва да ходим в реалността на светлината на царството. Трябва основно да се занимаваме с съсипването на ада. Не би трябвало да чакаме Бог да ни изведе от тук. Не така. Исус, изведи ме от тук. Живота ми е лош, работа ми не става. Сега съм на конференция, добре, но трябва да се връщам на работа, така че понеделник е ужасен.
И се оплакваме, защото това всъщност е нашата работа. А би трябвало да правим всичко от любов. Би трябвало всичко, което правиш, да е за пред Господа и за хората. Не би трябвало да се натискаш само и само за да влезеш в служение на заплата. Трябва да осъзнаеш, че работата е твоето мисионерско поле и навсякъде, където отидеш, разрушаваш ада. Навсякъде, където да идеш. Хайде, човек. Работата ти не е да изпадаш в дупки, не трябва да влизаш от дупка в дупка. Трябва да се движим от слава в слава. Ти носиш царя на славата. Не е като ти осъзнаваш всичко това и избираш Бог. Не. Той те избра много отдавна. Човече, слушай. Нека ви кажа нещо. Майка ми и баща ми не са били готови за мен. Сващате ли? Майка ми и баща ми не са казали, хайде, нека имаме син. Майка ми и баща ми са събрали, а майка ми изглеждала добре. Така че ето как аз съм се появил на света. Но слушайте. Плюс-минус 80 милиона е бил шанса да изляза през родовия канал. Да се родя. Плашещо. 80 милиона клетки. Аз съм бил последния. Всички са били преди мен, състезавайки се да стигнат до яйцеклетката. А аз не се състезавам, аз някак си изоставам. Всички са там с чукове, резачки и се опитват да влязат в яйцеклетката. Всички се опитват да влязат. Но след това аз съм се появил и всички. Като червеното море. Аз нямам никакви инструменти, просто съм скочил там. Без инструменти, без нищо. А всички останали клетки, какво става? Кой го пусна той? Как премина? Но от яйцеклетката се чува глас и гласът казва: съжалявам, момчета, но аз съм бил предузнат преди създаването на света. И това не е калвинизъм или монизъм. Това е истинатизъм. Бог ме избра преди аз да избера Него. Имаше страхотна идея. Аз бях Неговата страхотна идея. И сега аз просто вярвам и съм завладян от това. Аз вярвам цялата истина и само истината, така че помогни ми, Боже. Вярвам я. Без значение дали родителите ми са ми искали или не. Бог е казал да. Живота идва от Бога. Точка по въпроса. Гледайте сега, майка ми не беше християнка, ето защото душата й беше объркана. Тя друго не знаеше. Казваше неща, които нямаше в предвид. Хората казват неща, които всъщност нямат в предвид. Да, правят неща, които нямат в предвид. Така че изведнъж това определя моята стойност? Не мисля, човече. Стойността на нещо винаги се определя от цената, която е платена за него. В света, ако ви дам нещо, вие плащате за него толкова, колкото струва. Така че ако това е вярно за светската система, небето плати огромна цена за теб и твоята стойност се определя от това, което небето е платило за теб. Ами ако ти стоиш винаги в това? Ами ако ти живееш на това място и това е твоята стойност? Никога повече не слушай лъжеца, когато ти казва, че нямаш стойност. Постоянно ни казва, че за нищо не ставаме. И на мен ми ги разправят тези неща и аз много се ядосвам. Не на него. Безполезно да се ядосваш на някой, който е безполезен. Когато ме сръчка така, аз отговарям с истината. Не казвам на дявола, отиди зад мен. Шегуваш ли се? Той вече е зад мен. Защото му казвам да отива на място, на което той вече е. Иска просто да го слушаш. Така че когато ми каже, че нямам стойност, аз казвам: татко, благодаря ти. Моята стойност е кръвта на Исус. Ти си невероятен, Боже, ти ме избра, на теб ти харесва да живееш в мен. Когато погледна в огледалото, о, Боже, виждам те там. Благодаря ти. Трябва да го пробвате това някой път. Идете си вкъщи или в хотела, където и да сте. Просто кажете: Боже, на теб ти харесва да живееш в мен. Позволи на това да сграбчи душата ти. Нека това хване сърцето ти. На него му харесва да живее в теб. На него му харесва. Той ме избра. Аз не избрах него. Той ми каза да. Моето да се среща с неговото да. О, да, аз съм да. И амин. Всички негови обещания са да и в него амин. Ти си Божието да и амин. Ти си индивид с божествена природа. Навсякъде, където ходиш,
Ти си участник на божествената природа. Ти имаш божествената природа на баща си, ДНК-то на баща си. Навсякъде, където и да си. Без значение къде. Няма значение къде се намираш. Не е нужно да правиш свръх неща, трябва да считаш всички за по-горни от тебе. Не трябва да правиш големи неща, за да докажеш на хората, че си това, което си. Просто го живее, човек, нека плодовете ти свидетелстват. Черешите не откача, когато трябва да яде череши. Хайде, череши! Череши! Аз съм череши. Да, аз съм череши. Би било странно, ако минеш покрай дърво и нещо такова се случи. Хайде, истина е. Би било странно. Някои от вас не ми се усмихват. Вие хора си мислите, че съм луд. Прави сте. Аз съм любен човек. Вярвам го това вече 10 години. Така изглежда, ако никога нямаш осъждение, нито вина или срам. Така изглежда живот без обиди. Не съм бил обиден от 10 години. Хората ми казват, трябва да внимаваш, това е лъжа, ще паднеш. Слушайте, Исус е способен да ме поддържа. Ами ако аз вярвам истината, защо трябва да казваме на хората, ами нека ползваме мъдрост? Мислиш като грешния Петър. Защото в ума си имаш човешки неща, а не Божите. Мъдростта от Бога е различна. Светската мъдрост е земна, животинска, бесовска. Търсеща своето и завистлива. Ето е зависта. Гледаш моя живот и казваш, вау, иска ми се да имах твоя живот. Единствената причина, поради която казваш това, е, че не познаваш своя живот. Защото Бог ни създаде уникални. Бог е създал само един като теб. И това, което трябва да направиш, е да бъдеш най-добрият ти, но вярвай в простотата на Евангелието. Дявола се опита да го направи трудно. Вижте, аз имам страх от Бога и искреност пред Бога в сърцето си. Горя с Божията ревност. Затова Христовата навяса да види коя е всъщност. Горя с това, човече. Защо? Казано е. Намеря го в Библията. 2 Коринтияни 11. Казва, ревнувам за вас с божествена ревност. Защото ви сгодих с един мъж, да ви представя като непорочна девица. Непорочна девица, такава, която никога не е била със света. Такава, която има покривало. Такава, която не е била със света. Не мисли като света. Чиста девица за Христос. Такава, която не е спала със света. Толкова е красиво. Но се боя. Да не би както змията измами Ева с хитростта си, да се развърти ума ви и отпаднете от простотата, която държите на Христос. Ами ако е простичко, а ние сме го направили сложно? Ами ако е просто, ако е да станеш като малко дете, или никога няма да го разбереш? Ами ако не е да бъдеш като дете, а да останеш такова. Дете, което се доверява на баща си. Малките деца трябва да пораснат, за да започнат да не се доверят на бащите си. И понякога ние градим представа за небесния ни баща на базата на държанието на земния ни баща. Бъдете внимателни. Всичко идва от там, че Бог е твой татко, твой баща. Това е вечен живот. Да познаваш бащата. Да правиш чудеса е една част от синовството. Чудотворното не е необходимост, но характер е необходимост. Праведността те прави способен да излезеш с характер. Защото Бог е този, който според благоволението си действа във вас да живеете това и да го изработвате. Той иска да извърши в и чрез нас. Той иска да го направи. Неговото благоволение е да го направи в нас. Павел казва, в родилни болки съм, докато Христос се изобрази във вас. И има формиране на Христос в теб. Трудности и изпитания. Хората казват, не харесвам трудностите, човече. Просто е тежко. И когато хората говорят за тях, още повече идват. И хората са, не обичам да проявявам търпение. Ако имаш конференция за търпението, никой не идва. Никой. Конференция за търпението. Само 3 регистрирани. Пастора, съпругата му. Знаете ли, Яков казва, нека твърдостта, търпението
да извърши делото си съвършено във вас. Това идва само от изпитание. И вие ще се завършени и съвършени и нищо няма да ви липсва. Няма да ви липсва нищо, ако търпението извърши делото си съвършено във вас. Липсата на търпение е липса на любов, защото на първо място любовта е търпелива. Хора се нараняват в църква и напускат наранени тук, наранени там. Понякога ходим на църква с неправилните причини. Понякога хора идват на църква само за да се опитат да вият дали са обичани, но вместо да намерят любов, намират обвинение. Не би трябвало да ходиш на църква, търсейки любов. Ти трябва да станеш любов и просто да се включиш в църквата. Хората излизат от църква и не искат да са част от нея и си правят клубове, в които си ближат раните. И говорят за нараняванията и болките си и всичките си неща. Не искат да се включат, защото са наранени. Изведнъж всички се събират и започват да си говорят за това, което ги е наранило. Наричаме го, ние си имаме нашето си нещо. Това е демонично. Стратегия за да те раздели от стадото. Трябва да познаваме баща си и ще спрем да бъдем наранявани. Има разлика в това да бъдеш нараняван и това да понасяш нараняване. Това е нашия баща. Той жалее за хората, а не е наранен от тях. Хайде. Знаете ли какво? Говоря за доста неща. Ако обувките пасват, ритай. Това не са твоите обувки. Това е добро. Ти не трябва да стоиш в тези обувки. Слушайте, обвинението е добро, осъждението от ада. Обвинението и изобличението е невероятно. Открих, че Святия Дух ще обвини света за грях, за правда и за съдба. Грях, защото не вярва в Исус. Правда, защото Исус се възнесе при Отец. Съд, защото князът на този свят е вече осъден. Ако аз съм осъден на праведност, мога да живея в чистота пред Отец. Това е невероятно. Ако аз съм осъден на праведно стоене, аз съм бил осъден да бъда праведен пред Бога. Аз съм праведен пред Бога. Това е невероятно. Всеки ден. И това е невероятно. Всеки ден. И неща идват, опитват се да дойдат срещу мен. О, не, няма начин. Еврей казва така. Невероятно е. Всичко е в сърцето ми, така че стойте с мен. Аз живея така. Всичко извън Словото няма значение. Аз не изкарам нещата от контекста, защото говоря за праведност и чистота. На темата за блаженствата сме. Да бъдем добре с Бога. Блаженството да бъдем блажени. Еврей казва така. Понеже докато до сега вие трябваше учители да станете, а сега вие имате нужда някой да ви върне изново в първоначалните принципи и учения на Бога. И имате нужда от мляко вместо от твърда храна. Защото твърдата храна е за зрелите. Тези, чието чувства са обучени да разпознават доброто и злото. Има едно място на уединение и общение с Бог, на което ти си убеден в твоето правилно стоене с Бога. И когато изведнъж нещо дойде към теб, към твоя живот, някакво обаждане или каквото и да е, и изведнъж вътре в теб Святия Дух разтърпява в сърцето ти, това се нарича страха от Господа, началото на мъдростта. Но в праведност твоите сетива са обучени. Когато има нещо зло и ти го знаеш, Святия Дух го изявява и няма как ти да влезеш в това зло нещо. Това е начина и всичко започва с твоята съвест. Вижте, аз съм държал съвестта си чиста от деня, в който се новородих и не съм нарушавал това, за което да било. Твоята съвест е това, чрез което Бог комуникира убеждение към теб. В Стария Завет, в закона, нямаше как съвестта да бъде изчистена, защото пътя към святая светих, но в небето все още не беше направен. Беше символично в Стария Завет. Дори завесата на входа на пресвятото място, това беше символ. Завесата и имаше, защото Бог не искаше хората по-човешки да се опитват да стигнат до Него, освен чрез кръвта на тълци и овни, която обаче не можеше да изчисти съвестта. Така че първосвещеника си оставаше осъден. Исус плати цена, за да стане нашия първосвещеник, седящ отдясно на Бога. Но Той плати цената и за изчистването на съвестта ми. И казва се, колко повече кръвта на Исус измива съвестта ви от мъртви дела, за да служите на Бога. Така че, когато се новородиш, Бог изчиства съвестта ти. Получаваш ново сърце. Сега вече има обещание в Римляни 12.2,
което се изпълнява. Не се съобразявайте, защото Римляни 12.1 е: моля ви, братя, да представите телата си в жертва жива, свята и благогодна, което е единственото ви разумно, угодно духовно служение. Римляни 12.2. И не дайте се съобразява с този век или свят, но преобразявайте се чрез обновяването на ума си. Така че Бог обновява ума ти. Святия Дух ти помага, като прави Словото живо за теб, а Божието Слово е живо, остро и деятелно. Остро от меч, остро от двете страни и пронизва до разделяне душата от духа, то разделя душата от духа ми. Сърцето ми разбира, духа ми общува с Бог. Бездна призовава, бездна, духа ми общува с Неговия дух. Изведнъж започва да се надигат неща, умът ми бива обучаван. Може да не мога да го комуникирам и ти не би трябвало да можеш да го комуникираш, докато не го изживееш. Защото когато го изживееш, то става твое и тогава ще познаеш истината и истината ще направи свободен. Тогава се случва трансформацията. Така че този процес на изживяване на живота трябва да има правилна основа. Правилното ни стояне с Бога. Имаш ли чиста съвест? Така че да можем да се покорим на нашето убеждение, когато Бог ни обявява за праведни. Той ни обявява за стоящи правилно с Бога и всичко друго отпада. И Святия Дух сигнализира и ти казва: о, това не е правилно. И изведнъж убеждение за това идва. Когато четеш Библията, не чети отделни неща и не прескачай мъчните части. Чети всичко, човече. Точно там стоя аз, в трудните части. Защо? Защото има неща, които не трябва да се споменават между нас. И ако не трябва да се споменават между нас, очевидно Бог ме прави свободен от тях. А ако е така, какъв е ключа? Царството, праведност, Святия Дух, правилно стоене с Бог. Да бъда убеден, че съм праведен. Святия Дух е този, който прави това. Така че той убеждава и изчиства съвестта ми и когато дойде нещо неправилно до мен, не мога да го направя, сърцето ми става като болно. Това, което се случва, е, че хората прескачат, правят това, което не е правилно и после казват: съжалявам, Боже, ще ми простиш ли? Съжалявам, и изведнъж живота ти се извръщава. Съвестта ти прегаря и вярата ти се погубва. Не вярата за правене на чудеса, а вярата, чрез която си праведен пред Бог. Това е красиво. Прекрасно е. А ако ние осъзнаем всичко това, никога повече няма да се опитваме да се грешаваме и да минем между капките. Не бихте нарекли това нормално, защото не е. Не е нормално. Как ще достигнем хора, които се страхуват от чудеса? Ще ги достигнем чрез живот, праведен живот пред Бог. Той ти казва да гладуваш и да жадуваш за правдата. Той казва: благословени са тези, които жадуват и гладуват за правдата. Те ще бъдат наситени. Това е обещание. Казва се: искайте и ще получите. Търсете и ще намерите. Хлопайте и ще ви се отвори. Искайте и продължавайте да искате, не спирайте. Човече, аз отивам от едно откровение за святост към друго, защото Бог ми е дал дух на мъдрост и откровение и знание за Него самия. Той иска да го търся и ми е дал дух на мъдрост и откровение, за да го познавам. Така че аз трябва да оставя огнена следа на познаване на Него навсякъде, където да отида, би трябвало да бъде парад на свободата. Бог винаги ме води в победа. Защо? Защото чрез мен Той разпръсква реалността на познаването на Него. Навсякъде, където отида, аз съм като освежител за въздух. Разпръсквам познанието на Него. Но ако не го познавам, не мога да разпръсквам това. Ние сме благоухание, човече. Навсякъде, където отидем, ние сме Божието благоухание. Навсякъде, където отидеш, опитай и виж, че Господ е благ и добър. Невероятно е. Хората седят с тебе и са удивени от живота ти. Но ти не си оплашен от това, което те не виждат, защото ти никога няма да позволиш на това, което хората не виждат, да влияе на това, което ти виждаш, или това, което те никога няма да видят. Трябва да си толкова установен върху това, което виждаш, че никога да не позволяваш на това, което хората не виждат, да влияе на това, което ти виждаш, или това, което те никога няма да видят. Би трябвало да ходиш като Исус. Ти си последовател, подражател на Бога. Ти подражаваш на Бога. Навсякъде, където отиваш, подражаваш на Бога. Навсякъде. Трябва да разпръскваш благоуханието на своя Спасител. Ако отидеш някъде и там мирише лошо, добре. Вече не обаче, защото ти си там. Тази ситуация вълни. Защо не освободиш малко знание за него? И не е просто да казваш на хората, че грешат. Аз съм познат от него. Той ме познава. На мен ми харесва. Аз живея с реалността, че стоя пред един всеки ден.
Тълпите са супер, но за мен няма значение дали стоя пред 1 или пред 1 милион. Аз ще проповядвам това Евангелие, ще викам това послание от покрива на къщата. Имам само едно послание. Аз виждам през призмата на праведността. Окото ми е осветено. Окото е светилото на тялото. Ако окото ти е осветено, цялото ти тяло ще е пълно светлина. Но ако светлината в теб е тъмнина, колко голяма би била тъмнината? И всеки ден аз живея с тази реалност. Викам, Боже, помогни ми! Това е молитвата ми. Помогни, Боже. Когато вляза в дълбока молитва, помощ, аз съм съкрушен, поразен, защото се издигам над самия себе си. Така му харесва на Бог. На него му харесва да надскочиш себе си, човече, доста над себе си. Да няма начин как сам да го направиш това. Реалността е, че когато наскачиш себе си и така да се каже, даваш газ, да не можеш да го правиш това без него. Всичко, каквото и да правиш, го правиш поради Господ, а не поради хората. Каквото и да правиш. Притеснявам се за цените на горивата. Човече, това си е страшно. Ами как ли е човек от другата страна на помпата, който го произвежда горивото? Днес бях на опашката, където обслужват клиентите на летището и те направо изтрещяха. Всъщност стигнах там, където исках, в Аризона. Отидах там и имах 4 събрания. Ей така. И след това се качих на самолета, за да дойда тук. А когато пристигнах, видях, че багажа му нямаше. Хората бяха толкова ядосани. Защо се ядосваш? Толкова съм ядосан. И така ще стане по-добре ли? Как я мислиш тая? Така че чакам, а багажа ми го няма. Военните бяха на същия самолет, така че не направиха на нищо куфарите на 20 човека. А ако се бях направил на интересен, нищо нямаше да се оправи. Трябваше да използвам знанието за Бога. Така че отидах на гишето и си дадох билета. Имаше един човек, който беше преди мен и каза: куфарите идват ли? И жената му казва: да, виждам някакви куфари да се създават, и той отиде да провери. И аз казвам: може ли да проверите за моя багаж? Тя казва: господине, багажът е в Денвър. Аз: вау, окей. В това време он се връща и вече има 20 човека на опашката и казва: благодаря ви много, че ме накарахте да се разкарам до там. Сега съм последен на опашката. Абе ти за къв си мислиш, че си? Той не ми го каза на мен това. Каза го на другия човек, който стоеше до жената на гишето. А той от другия не му харесваха тия неща. Така че този човек зад гишето му каза: слушай, какво, господин, не искам да те слушам. Просто ми дай билета си. Как така не искаш да ме слушаш? Казах: не искам да те слушам. Той не иска да го слуша. Човека си беше бияч и едвам се държеше да не го удари той с багажа, без значение, че можеше да загуби работата си. Аз бях такъв. Аз бях машина, човече, бях най-ядосеният човек. Биех хора, които ми свиреха с клаксона, когато бяха зад мен. Излизах и им удрях прозореца. Защо? Защото на мен ми изглеждаше неправилно. Не дай да проявяваш неуважение и пренебрежение към мен. Бях воин на грешния Бог. Аз бях такъв. Наранявах и унищожавах всички покрай мен. Но Бог ме освободи от това. Не, сега съм друг човек. Старият човек умря. Много е различно. Наистина старите неща преминаха. Всичко стана ново. Знаете ли този пасаж в Писанието, който казва, че живите не живеят за себе си, но за този, който за тях умря и възкръсна? Това е точно преди стиха за новото създание. Наистина страхотно. Бог е страхотен. Така че този човек е много ядосан, а аз чакам нещата малко да се успокоят. Така че след като те приключиха, аз погледнах жената на гишето срещу мен и казах: ти вършиш страхотна работа. Исус те обича толкова много. Погледнах и мъжа зад гишето му казах: Исус и теб те обича. А той каза: благодаря, бро. Няма проблем. Погледнах и онзи много ядосен човек и казах: познай какво. Той толкова много обича и теб. А той: да. Аз съм човека на гишето, около който всички се оплакват, в истерия изпадат. Ако дойдеш при мен и ме бомбандираш това да заяждам с другите хора, объркал си човек. Не съм такъв. Няма да ти дам част от моя ум. Ще ти дам знание за Бога, ще ти дам част от неговия ум. Правил съм го толкова много пъти, страхотно е. Така е. Имаше един човек, полетът ми беше отменен, а всички бързат, ама за никъде не отиват. И са толкова ядосани, човек, толкова ядосани. Един човек ми каза: мале, писа ми от това, трябва да вземем някой друг, има нужда от още персонал тук. Човече, чуваш ли какво казват тия?
Казвах му, да, чувам какво казваш, но на никой не помагаш така. Знаеш ли какво е благодат, човече? Бог те обича толкова много. Може ли да те прегърна, братле? Гледали ли сте това с елфа? И мишната мечка. О, някой се нуждае от прегръдка. По този начин ме погледна той. Какво? Аз съм християнин, човек. Бях най-ядосания зъл човек. Разказах му свидетелството си и около половин час вървяхме до опашката, за да се наредим. През останалото време и дума не обели повече. Всички си затвориха устите, защото имаше християни на тази опашка, които също се оплакваха. Оплакването не трябва дори да се споменава между нас. Но понеже животът е труден и е тежко, а всичко се върти около нас и изведнъж казваш, човече. Хайде, това е Евангелието. Хората реагират, да, тот, о, Боже. Влюбен съм, човек. Считам проповядването от навън за голяма отговорност. Защото когато пастора каже, давам ти амвона, това означава, вярвам, че ще донесеш истината и аз ти се доверявам. Аз съм проповедник на истината, проповедник на праведността. Ходя в чудеса и всеки ден в живота ми виждам как хора се изцеряват и съм толкова благодарен за това. Всеки ден пророкувам и споделям слово на знание и съм толкова благодарен, но съм толкова благодарен, че съм в изправни взаимоотношения с Бог и си лягам с чиста съвест. Събуждам се с такава и не я замърсявам заради когото да било. Това е Евангелието. Правилното стоене с Бога. Цената, която Исус плати, за да може всички ние да видим. Осъждението е поради това, че не вярваш, че може да стоиш правилно пред Бога. Това е защото слушаш лъжеца. Светската скръв води до смърт, но скръвта по Бога води до покаяние. Покаянието не е еднократен акт. Не само казвам, Боже, приемам, те се покаявам и всичко свършва. Не, покаянието е начин на живот. Всеки ден аз поддържам сърцето си меко и чувствително пред царя. Така че ако стъпя в нещо, което не трябва, веднага се покаявам. Сменям начинът, по който мисля. Благодаря на Бога за това, което Той ме е създал да бъда. Бог е верен и праведен да ме изчисти от всякаква неправда и всичко, което остава, е праведност. Аз живея всеки ден с това и ми харесва. Това е нормално християнство. Всички сме призовани да ходим по този начин. Исус. Така че този човек с багажа, казах му, толкова се радвам, че те срещнах днес. Бъди благословен. Багажът ти ще дойде. И аз изгубих моя. Пътувам по 300 000 мили на година. Ми случва се. Окей. Няма проблем. Писах на жена ми. А тя, ами добре. Поне още един чифт дрехи имаш ли с тебе? Не, трябва да отида до Walmart. Багажът ми пристигна на следващия ден, така че няма проблем. Нека се върна свидетелството ми на опашката с летището. Почти превършвам. Добре ли сте? Имам проблем с това да приключа да говоря. Винаги има още какво да каже. Като картечница на истината има още. И още. Сериозен съм. Когато приключим събранието и си погледнете записките, ще си кажете какво? Какво става? Как това е свързано с онова? Но всичко е в една посока, в една тема. Чистите по сърце ще видят Бога, нали? Не мога да си позволя да ходя с нещо по-малко от това. Всичко по-малко от чисто сърце няма да е добро. Няма да е достатъчно. Не е приемливо. Трябва да е чисто сърце и чисти ръце. Това не е легализъм, това е взаимоотношение. Любовта на Бога е невероятна. Тя ме пази от това да се грешавам срещу баща ми. Това е прекрасно място, човече. Моля ви, направете ми една голяма услуга. Осмелете се да вярвате, че можете да живеете по този начин. Не го казвам така, това живее в мен. И не си мислете, че не съм преминал през неща. Това не е много добре прието послание. Казва се, блажени са онези, които гладуват и жадуват за правата, защото те ще се наситят. И 2 стиха по-надолу се казва, между другото, ще бъдете гонени заради това нещо, за което гладувате и жадувате. Това е добро нещо. Окей. На линията за обслужване на клиенти съм и ще минавам през детектор за метали. И се подготвям за това. Невероятно, обикновено ми проверят раците. Мислят си, че са мръсни. Аз им казвам, слушайте, само Исус можете да намерите тук.
Претърсват ми чантата, само Исус ще намерите там. Аз съм човек на Божието Слово. Бог те обича толкова много. Добре, господине, и възможно най-бързо гледат да приключат с мен. Човече, минавам през металния детектор и охраната и получавам слово на знание за една жена, която има рак на гърлото. Преминавам, а тя от другата страна на детектора. Гледам и я казвам: имаш проблем с гърлото, нали? Да. Отидах до нея и сложих ръка на гърлото. И то пред охраната. Казах: заповядам на рака да те остави в името на Исус. Беше невероятно. Не ме нападнаха, нищо не ми се случи. Тази жена избухнала сълзи и ми благодари, че се помолих за нея. Любовта не прави зло на никого. Така че напускаме Тел Авив, не съм много сигурен. Там ли беше? Да. И Дарън и другите седят на столовете и ме чакат. И човек, как е? Тяхните неща минават през скенера, но щом аз дойдох, веднага започнаха да ми прибъркват куфара. Аз викам: това е прекрасно. А Дарън: това е 6-ти път вече, в който ми проверяха куфарите с тези неща. За бомбите взеха ми айпада и си тръгнаха. Къде отивате? Ще го сканираме. Аз: много ще ви харесва това, което е вътре, човече. Пълен е с Библията. Имам толкова много библейски материали там. Всичко е Библия. Така че една жена ми сканира багажа. Вижте, ако не сме заплашени, вижте, в тъмните и страшните места Бог казва: тук е прекрасно място да седнеш и да ядеш. Ще бъде прекрасно. Не се страхувай. Имам маса приготвена за теб. Те ми претърсват нещата, аз гледам тази жена и казах: открихте ли нещо? Аз бях седнал и понеже се изправих, когато казах това, тя ме попита: какво правиш? Аз: готова ли си? Аз: ще е прекрасно. Какво? Изправих се и казах: хей, какво откри? Тя каза: нищо. Погледнах момичето, което стоеше до нея и казах: ти свириш на пиано, нали? Тя каза: цял живот свиря на пиано. Да, но на теб ти харесва да преподаваш на малките деца. Виждам малки деца да танцуват покрай тебе. Обичай да го правиш това. Тя каза: всъщност учих малки деца как да свирят на пиано. Жената, която присъстваше багажа ми, направи така. Аз се махам от тук и си тръгна. Не ви лъже. Каза: къде отиваш? Така че сега момичето, на което казах тези неща, отида до багажа ми и започна да го проверява, но не й вървеше някакси. Попитам: откъде знаеш това? Казах: ами Исус. Тя каза: ние сме евреи. А аз: ами Исус беше евреин. Ние не говорим за него. Казах: защо? Ти не си религиозна еврейка, просто си се родила така. Хайде ме. Ако аз вляза в един гараж, това не означава, че съм кола, нали? Ако вляза в Макдоналдс, не се превръщам в Биг Мак. Нещата не стоят по този начин. Казах: и истината е, че ти всъщност не знаеш в какво вярваш. А Бог толкова много те обича. И тя: вау, поразена е. Защото аз не се опитвам да я стискам за врата и да я притисна по някакъв начин. Аз съм професионален сеяч. Няма напрежение, човече. Поливам го, сея го. Всички ние сме призовани да сеем и поливаме, а Бог възрастява. Няма напрежение в това. Човече, какво ли би било да нямаш напрежение? Без напрежение. Така че седя там и казвам на жената от охраната: ей, знам, че сега работиш това, но не винаги си искала да се занимаваш с тези неща. Виждам те в армията, но носиш нещо като аптечка. Харесва ти да носиш лекарства и да привързваш хората. А тя ми казва: всички в Израел задължително трябва да преминат 2-годишна наборна служба. Аз бях медик тогава. Казах: да, но е повече от това. Искала си да станеш доктор. А тя: наистина е така. Но аз... Откъде знаеш това? Казах: ами защото съм християнин. Исус живее в мен, а Той знае всичко. Бог те е създал, нали? А щом Той е творец, мислиш, че не знае всичко за теб? Тя каза: да. Ами Исус дойде за това, за да представлява Отец.
Всичко, което той направи, го направи, защото Отец го правеше. Всичко, което извърши, го извърши, защото Отец го извършваше. Всичко. И сега, като християнин, и аз мога да живея по този начин. Защото той живее в мен. А тя плаче и казва, удивително е. Вие сте християни, ние сме евреи и вие наистина ни обичате. Това толкова много благослови сърцето ми. Вие наистина ни обичате. Казах, наистина е така. Погледнах и младежи зад нея, защото той седи така. Казах му, човек, имаш проблем с дясното рамо. Това е болка, която минава оттам и отива по врата ти. Голям спазъм се получава отзад в гърба ти. А той каза, да. Казах му, ще се моля за теб и също ще те изцели. И изобщо няма да се доближа до тебе. Защото те и двамата направо откачиха, бяха поразени. Стана точно като тези лампи за насекоми. Те не знаят какво да мислят. Толкова са изплашени. А Дарън вика, това е прекрасно. Казах, татко, благодаря ти в името на Исус. Мускул, заповядвам те да се отпуснеш. Точно сега в името на Исус. Благодаря ти, татко. Врат, отпусни се. Точно сега вратове на хора се отпускат. Точно сега размърдайте си главата и проверете. Честно ви казвам. Ако вратът ти се отпуснал, освободил, дигни си ръката. Това не е нещо звучено. Този човек реагира. О, Боже мой! Казах му, това е моят Бог. Казах му, прекрасно е, нали? А той, какво става? Казах, този в когото не вярвате, този за когото не трябва да говорите, този, който те изцери и знае за теб и за теб. След това се върна другото момиче. Казах, какво правиш? А тя, ти ме плашиш. Казах и, кое е страшното? А тя, все едно можеш да видиш в душите ни. Казах и, Бог толкова много те обича. Тя каза, всъщност се страхувам сега. Защо? Ти си охраната. Знаеш ли какво е това? Истинската Божия любов те докосна днес. И това стана в името на Исус. И аз им говоря, а те са съкрушени, докоснати. И в този момент се връща оня с айпада ми и казва, махай се. Казах, добре, тръгвам си. И започнах да се отдалечавам и казах, слушайте хора, тези тук ме подкрепят. Питайте ги и те ще ви кажат за Исус. Той е царят на славата. Знаете ли, спрете с работа днес. Даже още сега и кажете, Исусе, не те познавам, но искам да те познавам. Той е тук и е много близо. Той ви обича, хора. Махай се. Добре, довиждане. Обичам ви. Това не е нещо измислено, самата истина е. Аз наистина така живея. Удивително е. Забавно е. Това са добри вести. Вълнуващо е. Не бъди скован. Спри да позволяваш на живота да те обработва и да те прави по кълъп. Позволи на баща си. Позволи на баща си да те движи. Нека те движи. Когато изтискаш портокал, какво излиза? Портокалов сок. Когато изтискаш ябълка, какво излиза? Ябълков сок. Ако аз изискам портокал в една чаша, но има вкусна ябълка и ти го изпиеш, какво би си помислил? Това не е хубаво. Точно толкова странно е, когато християнин бъде притиснат и всичко останало, освен Исус, излезе от него. Би трябвало дявола да поема риск всеки път, когато те докосне, човече. Би трябвало да получава Исус, ако те докосне. Точно както освежител за въздух. Невероятно е, човек. Честно ви казвам, можем да живеем по този начин. Аз живея със себе си така. Днес се качих на самолета. Може ли да споделя още две свидетелства? Окей. Може ли? Обичам да давам истината и не е лесно, но е постижимо. Защото той го прави така. А ние трябва да станем такива.
Трябва да станем истината. Трябва да ходиш и да се превърнеш в истината. Трябва правилно да отделяме словото на истината, за да не се посрамим. Никога няма да бъдем посрамени, ако отделяме или разпознаваме истината през призмата на правилното ни стоене с Бог. Никога няма да си посрамен. Вижте, аз не се срамувам от благовестието, защото то е Божията сила за спасение за всеки, който вярва. Първо на юдейна, а после и на гръка. Кое в благовестието ни прави да не се срамуваме? Стих 17. Защото в него, в кое? Благовестието, силата на благовестието, в него е праведността на Бога, която е разкрита там, от вяра към вяра. Праведността е разкрита в благовестието и тя е неговата сила. И тя се открива от вяра към вяра. Ние се движим от вяра към вяра. Защото праведни чрез вяра ще живее. Но нашата вяра трябва да расте от едно откровение върху праведността и вярата към друго, от едно откровение към друго. Така ние израстваме към него, към пълнолетното мъжество на Христос. Бог ни е дал своя ум. И ние точно сега се намираме в сезон и време, в което има голямо ускорение на събитията на земята. Но не се натискайте към Бога, като само усърдно желате духовните дарби вместо този, който е най-големия дар. Защото всичко е в него. Всичките дарби са на разположение. Но не искам да ходя в дарбите, ако цената е идентичността. Искам да ходя в дарбите и да правя чудеса, за да съм праведен пред Бога. Не искам да правя чудеса, за да съм добре с Бога. Ти си в изправни взаимоотношения с Бога поради това, което Исус направи. Ако животът ти е пълен с чудеса и това проистича от идентичността ти, ти си стабилен син. И когато бъдеш притиснат, Исус ще излезе от теб. Когато си в трудна ситуация, хората ще дойдат пред теб, защото ти разпръскваш уханието или аромата. Защото Бог винаги ни води в победително шествие, триумф. И победително шествие и чрез нас разпръсква познанието на Него, където и да отидем. Но ние не можем да разпръскваме познанието на Него, ако не го познаваме и не сме познати от Него. Няма да трябва да се страхуваш, че въпреки чудесата, когато застанеш пред Бог, Той ще каже: не те познавам. Можеш точно сега да стоиш пред Него и да го познаваш. Точно сега. Можеш да го познаваш всеки ден. По-дълбоко, и по-дълбоко, и по-дълбоко, и по-дълбоко. И да знаеш, че очите му винаги са върху теб и никога не ги отвръща. И той винаги е от към теб и никога срещу теб. Вижте, дявола не може да отиде на небето и да детронира Бог. Но той иска да детронира Бог в душата ти и в ума ти, така че не си християнин, който изповядва. Като християнин, който познава Бог, но всъщност няма взаимоотношение с Него. Иска да се движи в чудотворното, но на цената на това, кой си ти. Иска да се движи в чудеса, но на цената на идентичността ти като син. Иска да се опиташ да получиш потвърждение от баща си, като изсириш някой и хората го оценяват това, а ти си нуждаеш хората да го оценяват и трябва да правиш още чудеса, за да си добре. И изведнъж получаваш идентичността си от хорското одобрение и тогава няма да говориш твърде сериозните неща и ще говориш нещата, с които да впечатлиш хората. И ще се нуждаеш да получаваш почет от хората, а ще забравиш, че си на земята да даваш слава и да получаваш почет от този, който единствен е Бог. Някои от вас са така. Добре. Защото ако сърцето ти е отворено, и си кротък, ти приемеш с кротост всъделното слово, което може да спаси душата ти. И не бъди само слушател, но изпълнител. Така че когато Святия Дух те обяви за праведен, бъди изпълнител. И изведнъж душата ти започва да се обучава в праведност. Душата ти започва да се обучава в правилно стояне пред Бога. И нещата, които са били нормални преди, биват отрязани. И изведнъж градинарят, който ти е баща, те подрязва и това е добро нещо. Той е удивителен. Ако ви кажа, че искам да създадете градина и да е градина на територията на 5 акра, и искам вие лично да се занимавате с тази градина, ще е прекрасно да съберете плодовете, зеленчуците и реколтата като цяло от нея, но плевенето ще е страшна работа. Но ако ви кажа, че съм наел за вас един екип, съставен от най-добрите градинари в света, те ще се оправят с градината, а вие само ще трябва да приберете реколтата. Това е, което имаме ние. Ние сме Божията градина. И Святия Дух е този, който плеви.
Но ако нямаш взаимоотношение и не четеш трудните, сериозните неща в Словото, ще имаш доста плевели в градината си, а ти не можеш да си позволиш да оставиш сърцето ти да буреняса. Трябва да си на място, на което съвестта ти е изчистена. И Святия Дух е в теб, така че когато някой получава, ти знаеш истината относно доктрината. А Святия Дух е в теб. Това не е добре. Вижте, можете да го слушате. Децата ми са обучени. Жена ми слуша някой да говори и мога да чуя, че това я притеснява, защото тя е обучена в правилно стояне пред Бог. Тя знае какво означава да знаеш, какво означава да си праведен. Така че когато някой получава, тя знае истината относно това получение, защото учителят живее в нея. И той разкрива всяка истина и няма нужда да ви учи някой, но помазанието ви учи на всяка истина. Това не означава, че ние изключваме учителите, но означава, че се нуждаем учителя вътре в нас да потвърди дали нещото е истина или не е. Наистина ви обичам. Не е необходимо да ви познавам. Няма значение. Наистина искам да вземем простотата на това. Сърцето ми гори. Дори не мога да го пиша. Треперя отвътре. Защото Бог ни обича толкова много и ако ние просто поне малко го разберем, това ще бъдем завинаги съкрушени. През по-голямата част от живота си съм плакал. Той ни обича толкова много хора. Не е трудно. Любов е. Не е трудна любов, не е мъчна любов. Благодат е. Благодатта ни дава способност да ходим в това, в което истината ни призовава да ходим. Той е духът на благодат и истина. Благодат и истина, благодатта и истината дойдоха чрез Исус. Благодатта е божественото вдъхновение в сърцето ти с неговото външно отражение в живота ти. Благодатта е горивото, с което двигателят ни работи. Благодатта е красива. Благодатта е това нещо, когато отида в спалнята си и отворя Библията си и я чета и си казвам: човече. Добре, окей. Боже, благодаря ти, че това е истина. И изведнъж благодатта идва и го прави истина. Благодатта е Божието желание да ти прости. Благодатта е Божията воля да те овласти. Благодатта е Божията способност да удари реалността в даден момент всеки път и да те научи, защото духът на благодат и истина е на разположение. Благодатта и истината дойдоха чрез Исус. Последният отговор на небето е Исус и той никога няма да бъде променен. Завинаги всичко ще е за Исус. Завинаги няма да е за нищо друго. Павел казва: единственото нещо, за което смея да мисля, е Христос и то не го разпнат. Това е Христос и то не го разпнат. Няма нищо друго. Точка. И все пак Павел написа всички тези книги. И Павел наистина знаеше какво означава да имаш благодат. Павел беше най-лош от най-лошите от най-лошите. Петър се отрече от Исус. Благодатта дойде и го направи напълно различен човек. Духът на благодат и истина го удари. И този, който се отрече от Исус, застана пред същите онези хора и каза: вие съдете кое е по-добре, да слушаме Бога или хората. Аз няма да направя това отново. Ето това прави благодатта. Благодатта направи този човек, който се отрече, да застане смело и да прокламира Евангелието. Да бъде в затвора. Смело да прокламира Евангелието. Веригите паднаха. Без повече окови, без повече вериги. Ама наистина. Той мина покрай стражите, мина през портите и така нататък, а те все още си бяха заключени. Удивително. Появи се на молитвено събрание и всички се изплашиха. Благодатта направи Павел, бидейки в затвора окован с вериги, бит за вярата си, да хвали Исус. Благодатта го направи да бъде благодарен в най-лошата ситуация. Благодатта те прави да си благодарен в най-лошите ситуации, не защото си благодарен на Бог за тях, а ти благодариш на Бога за това, което е Той и за това, което Той те е създал да бъдеш. Благодатта те прави да се събудиш с благодарно сърце. Благодатта те прави способен винаги да отдаваш благодарност. Непрестанно да се молиш и за всичко да благодариш. Благодатта те прави способен да си благодарен в период, през цялото време, навсякъде където отидеш. Не, че благодариш на Бог за изпитанията, но му благодариш за това, което е Той насред изпитанията, и когато излезеш от тях, ти го изявяваш като си по-остър, по-чист и в по-голямо разбиране за Неговото присъствие и красота.
Така че когато дойдат неща и те ударят, те те удрят, но не те разклащат. Не се обръщаш назад, не се прекланяш пред тях, а продължаваш да бягаш.